Дойде време на така чаканите летни намаления и днес съм ви подготвил някои доста яки неща от две от най-популярните марки, които имаме. Като започваме с един от най-популярните модели в момента, нещо, което даже може би скоро ще измести 90-60-ката и това е 2000-то, което е много по-стабилна и връщаща енергия обувка, отколкото беше предшественика й. Главно защото имаме тези абзор подове по абсолютно цялата обувка, както и стабилизиращата пластина. От Nike имаме вечната класика, която е ниската Jordan единица в червено или синьо. Левски лице сега. Напишете долу в коментарите дали бихте да пишете нещо това на матч. Нещо изцяло ново, което изглежда доста по-скъпо, отколкото всъщност е това е 5030. Както по-буржуазния си брат, на доста по-достъпна цена имаме абзор подове, обаче само в петата. Абсолютно цялата горна част е направена от едно парче неоплен, което за хората, които са носили неща като хорачето на Nike, знаят, че това е едно от най-удобните неща, които може да носиш лятото. И всичките стресови точки са покрити с фюз панели, за да не дават допълнително тегло, обаче да има също здравина. От друга страна, вечна класика като 90-ките има специално в дамите в тази доста по-гламур разцветка. Нещото, което супер много хора ни питат е 990-ката на New Balance. В момента имаме горе-долу нейния еквивалент, обаче на доста по-достъпна цена. Това е 2010, което ми казах, че е трябва да бъде оригинално 990 V7, обаче накрая са решили да го направят на изцяло нов силует и мисля, че е страхотен. За феновете на Air Max 95 и Air Max като цяло имаме и тази много яка TL разцветка, която виждаме, че е направена да изглежда като оригиналната 95-ца в неоновата разцветка. За дамите, както и за господата, имаме 204-ката, което е едно от най-яките и удобни неща, които имаме в момента според мен. Чувствате я просто като продължение на крака ви. Допринася с комфорта на стандартна обувка с пяна, обаче минималистичното усещане на нещо като капсулована или вулканизирана такава. И за днес последна, но не на последно място, това е Nike Field General, която е една класика от 80-те. Нещо супер минималистично в много яка разцветка. Ако бях мацка, това бих си го взел на 100%. В момента е даже под 100 евро. Напишете долу в коментарите на вас кой от тези модели най-много ви хареса, както и кои други бихте искали да видите в бъдещи видеа. Всички те са налични в физическите ни магазини, както и онлайн на foodcore.bg. Очакваме ви!